Sevi, indi, indi, indi. Здрасти! Кеви, а теб да те снимам, тати. Само ги, Кеви, погледни ма, тати. Тати, бъдете внимателно. Инди, Инди, бъдете внимателно. Кеви, погледни ма. Не пръскай ти децата. Лекичко, лекичко. А, идете един до друг да го снимам. Инди, иди до бати. Инди, иди до бати. Погледнете към мен да го снимам. Готово. Готово. Варвара. Минерални бани Варвара. Бати, не го пръскай. Кеви! Добре, да няма да. Прикаляваш. Так, може да ми оставиш помпа? Дай, дай. Кеви, искате ли тия помпи да ги пазя за морето? Да! Добре. Обърни се към мен, дата. Супер, браво, тати.